Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, в който ще играем една хорор игра, която е на база на Чернобил. От това, което видях, съм сигурен, че ще ви хареса, защото играта е наистина плашеща. А често казано, аз не знам колко много го желая това. Все пак, ако след като изгледате клипа играта ви хареса и искате още на нея, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 16.00 съм на живо във Facebook страницата ми, линк към която ще откриете долу в описанието. Искам да се извиня за вчера, че нямаше стрим. Първо, нямаше никой от моите приятели, с които да играя. Второ, покариха ме и мен да празнуваме. И така замина стрима. Днес обаче със сигурност ще има, така че може да го очаквате. А сега, да започваме. Звукът е твърде силен на тази игра. Това някакви стари кадри ли са? On the 26th of April, 1986, near the city of Pripyat in Ukraine, a disastrous catastrophe had taken place. The reactor unit 4 of the Chernobyl nuclear power plant had broken down, which led to its explosion and subsequently to radioactive contamination of the vast area. Майко мила! In a short period of time, over 350,000 people were evacuated and resettled. A restricted zone was designated around this power plant, which extends to many kilometers. Добре, хареса ми, че играта започва с нещо като презентация преди това. At the beginning of February 1987, 9 months after the disaster, a team of scientists from the Moscow Institute of Physics and Technology, which measured radiation in this exclusion zone, received signals that proved the existence of people operating in this area. Mola! Also, various unexplained anomalies had been discovered, which could have resulted from a type of radiation previously unknown to scientists. Interesno. It turned out that near the city of Pripyat, the Swan Institute was also located here. Its name comes from the abbreviation Syndrome Without a Name, the term given to the group of symptoms that do not occur in any known and catalogued disease. The facility was unofficially conducting a research program on unprecedented and very disturbing neurological and psychological disorders for many years. After the disaster, the institute was omitted during the evacuation operation because it was not included on any map. Only a few people from the USSR Ministry of Internal Affairs knew about its existence, but after the Chernobyl accident, they chose not to perform rescue operations on its territory. Scientists received details regarding the institute's scope of activity from an anonymous person. The facility was top secret and cut off from the rest of the world. Mola. People were sent there from all over the globe, and each medical case was unique in its own way. Because of the extraordinary abilities resulting from unexplored and undiagnosed diseases, patients were a threat to the environment. They were caged up and lived in strict isolation. This entire situation was kept secret from people outside the government, other than the few scientists who were made aware of the Institute's activities. Scientists from the Moscow Institute, experts from the General Nuclear Inspectorate of Ukraine, and the rescue staff decided to send a special research and rescue expedition immediately to clarify the source of the anomalies and to save people who might still be alive. The group was commanded by Alexei Tokovsky, a rescue specialist. After determining the exact coordinates of the facility, the group reached the place and got inside. However, all people were separated and lost contact with each other in unexplained circumstances. О, не! Не, не, не ми казвайте, че играта започва от тука! Не! Не! Оу, шит! А
Олеле! Ими! Салам алейкум! Това няма да свърши добре! Тази ужасяваща тишина. О, не! Защо е толкова тихо? О, движението обаче е брутално. Не мога да взема този фенер. Не, но мога да взема тази тетрадка. Personal notes. Ами в момента продължаваме едно от лицата, което е изчезнало. Тъй като след като са отишли на спасителна акция, ако не разбрахте. Те са се разпръснали и поради необясними причини са изгубили връзка един с друг. И в момента най-вероятно съм един от тези тук. Който е станал на 10 февруари 87. Мога да взема фенера. Имаме инвентар. Ууу, това се очертава по-яко отколкото очаквах. Мога да го пускам и спирам. Goodbye, Алексей. О, аз съм Алексей. Пичува, е. Само на мене ли това не ми хареса как изглежда? Как ми е фамилията, поне да знам. А, myself, Алексей. Тарковски. Аз съм лидера. Чудесно. Има някакви репортс. Аха, че съм взел тези три неща. Супер. Невероятно! Добре дошли в Чернобил. Този път не да се стреляме, а да експлорваме. И най-вероятно да пищим. They took my home away. Оу. Съжалявам, приятел, аз какво мога да направя? It's dangerous here. Еми да, знам, че е опасно, ама те ме праща да се самоубия. Не мога ли да отворя някои от тия шкафове? Не. Алелуя! Ще се скрия тука. Дъм-дъм-дъм-дъм-дъм. Информация. Да не си помислите, че това е на български написано. В Украина сме все пак. God damn, защо трябва да мига като ненормална тая лампа, бате? Ужас. Ха, бележка. След инцидента телефонът звънеше все по-малко. Надявам се професор Еди кой си, Кайдановски, или не знам дали го прочетох правилно, знае какво прави. Особено сега, когато анималите стават все по-силни и пациентите се откъсват от деня. Или как по-точно трябва да бъде разбрано това? Аз едва успявам да издържа психически. Това кой го е писал, никой не знае. Така... Супер, като гледам не е издържа обаче. Телефона звъни. Сега ще вдигнем една секунда. Само да разгледам за още бележки. Така. Мали лей. Положението. Анди Булморков. Така. Ало. Това май не трябваше да става. Не знам. Помислих, че умрях. Олелей. Коридор. А. Чакайте малко. Това май не беше така до сега. What the hell? Трябва да намеря ключ за тази стая. Много интересно. Чува се ехо. Между другото, ако ме подгони нещо, не са ми казали как мога да се скрия и къде. Детектор. Мога да спринтирам. Да интерактвам. Да скачам. Така, опаля.
Ето ми го спринта. Супер! Да видим дали ще успеем да открием ключа. Още една бележка. Оставих детектора за теб. Ще ти бъде от полза, когато проклятието се появи отново. Моля! И помни, трябва да си изключиш фенера, когато дойде близо до тебе. Надявам се да се видим отново живи. И чуве. Това изобщо не ми харесва. Този детектор не ми е от полза, тъй като не мога да го използвам. Или поне в момента не знам как. Добре, нещата, които мога да използвам, ги нямам в себе си. Аз вече наистина се притеснявам обаче. Играта се запази. Мисля, че това е малко неприятна музика. Лично според мен. Не знам вие какво мислите по въпроса. Така. Тук има някакъв сейф. Опала, опала. Нещо за четене. Ехо. Калкулатор. О, олимпийските игри. Не мога ли да интерактна с нещо, ако не е тайна? А! Така е по-добре. Сега ми светна сейфа. Мога да взема и това. Една касета. Safe unavailable. Отключиха се други неща. Отваряме това. Мога да използвам компютъра. Трябва да въведа парола. Мале, това е брутално. Така. Тук не пише паролата. Поне доколкото виждам. Така че... Чакайте малко. Пускаме касетата. Your medical case was exciting and nightmarish at the same time. Russia, blood. I have no idea why, but this monotonous and seemingly funny melody made this woman appear from practically nowhere. Mola! 3. It is a contrast of sorts. How a completely innocent sound was a foretelling or an omen of the atrocity to come. 9. Horrifying beauty. 4. Той го каза, ама аз слушах другите неща. Чакайте, ще трябва да го чуя май отново. Обаче тази музика май призовава някаква жена. Не знам дали за музиката от радиото ставаше дума. Така. 1394. Така. 1394. Welcome to Swan. Аз какво ви казах? Зареждаме файловете. Сейф. Статус Хикс. Ноутс. Оле, майко. Тук имам много бележки. Изключвам го. Отворихме сейфа. Вау. Ето го ключа. Не! Не! Добре. Спрях го на време. Намери съм и че нещо ще се случи. Holy fuck, какво беше това? Хора, не знам за вас, но на мене това не ми харесва, който видях. Мадам, не ми дава да аз се блъснах в нещо. И сега аз какво трябва да направя? Аз не отивам натам! Това се включи! Това се включи! Това се включи!
Ама айде да си ходиш, де! Ще се опитам. Уау, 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 уау! Радиометъра се покачва. Исках да кажа радиоактивния метър се покачва, но от паника не успях да го кажа. Ето така да видите. Това... Не мисля, че трябва да се случва. Това не е за хубаво по принцип. Нещо от сейфа и от тук няма. Ами имам една единствена идея. И тя е да изтичам като животно. Това не би трябвало да бъде реално. Това трябва да бъде фейк. Надявам се, де. Ако не, ще се пищи. Така. Еми... Салама малеком! Ударих се в стената. Демит. Не, то не ми дава. Моля. То не ми дава да премина. Е, what? А, нещо ми светна. Ехо? О, да, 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 да. Те казаха, като няма светлина, изчезва. Окей. Взех achievement. Game saved. Невероятно. Ако не беше достатъчно, телефоните започнаха да експлодират. Да, това вече го разбрах. Тук нещо ново да се е отключило. Не. Тази бележка Майя прочетох. Да. Да се върнем към стаята с ключа. Аз мисля, че тази игра ще ме докара до лудост, не знам. Не ми харесва. Същото харесва и много добре направена, но е много страшна. Так, какво е? Пак е компютър. Трябва да имаме парола. Така. Пре. Значи за момента тук съм може би за около 20 минути. Това е изключено. Не ми харесва какво виждам. За около 20 минути цялата игра май продължава някъде около 2 часа. Пускаме касетата. Дали е същата? А, не. For some time now, the dimensions have been increasing. It is time to end this. Luckily, we were able to finish the Mind Reader prototype. Connecting it to a human brain was troublesome at first. But the procedure gives expected results. And the device can be used after entering the intermediary room. Добре. Something incredible was achieved here. Something gargantuan. First there was Gagarin. And the first man travels into space. Да. Now we are also multidimensional travelers. If only the world could hear about this. Моля! Чухте ли? Това са го ликнали от Спайдермен. На този компютър би трябвало да няма парола. Добре. Я да видим. Влизаме в капсулата и отиваме в друго измерение. С Богом свят! Добре. Включихме Mind Reader-а, който би трябвало да ме е прехвърлил някъде другаде. Не знам. О, да! Рън! Определено съм някъде другаде. Само, че това рън ще го направя следващият път, защото смятам до тук да приключа с днешното видео. Надявам се играта да ви е харесала и да ви е грабнала вниманието. На мен лично наистина успя. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар
и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!